Добре сте ми дошли в новата година. 2К24. Да, чая малко да оправим камерата, че и цял дава не е снимала. Сега хем съм се постригал на ден, хем пак не съм на човек, както и да това няма значение в момента. Днеска отиваме за първи път на фитнес през 2023-2024. Днеска бях за първи път на училище. Сутринта, между другото, за който не е разбрал, от първи съм на кът до чак до лятото всъщност. После зимата може би ще има някакъв бълг, въпреки че едва ли. Не ми се вярва, ама ще ви е взял, никой нищо не е казал още. Но до лятото със сигурност изчистваме. Горе-долу сме на 1750 калории, 2000. Не съм го измислил и измислих нов гениален план. За да не ме мързи да правя толкова кардио по време на... Да не ме мързи да правя всъщност кардио, ще си пускам Ninjago. Да, намерих някакъв мега як сайт, по-скоро братовчет ми го показвам, в който дават всички епизоди на Ninjago на български. Всички сезони, всички епизоди, 17 сезона. Стигнал съм до епизод 10. Клиповете са около 20 минути, т.е. ако изгледам 2 епизода, 40 минути кардио. Като съм се забранил да го гледам през другото време, освен ако направя кардио. Това е условието. Така че, ако ми е интересно, искам да гледам, правя ще кардио. Ако не искам, няма да гледам. Тоест, нали, ако искам, ще... Да. Вечерта може да спусна някой един епизод, обаче ако спусна един епизод, ще изгледам 2 цели сезона, така че няма смисъл. Така че сутринта, като станах към 6 и... колко? Към 6 часа някъде. 5:30, 5:46. 5:40, аз 5:30 станах, т.е. към 5:40, 5:50 някъде. Направих морковена салата с един морков, тя беше 50 калории, защото не слагах олио. Не слагайте олио, слагайте само оцет и сол, ако сте на кът. И хем няма. Яко е същия вкус е горе-долу. И е много по-малка калория. След което задацкал в кутия си взех 460 грама пилес ориз, кетчуп. То е... не помня точно макроси, там сега не ме интересува това. Просто сега какво ще ядем? Сега трябва да ядем нещо не толкова калорично. То не че другото беше много калорично. Пилето беше към 500 калории, салата за 50, 550. Общо взето ми става 1250 калории за обяд и вечера. Като не е задължително, нали, да сме точно в... Това може малко по-малко да ядем. Тоест, примерно 250 калории да оставим. Но може би ще изядам сега 2 кивита на ябълка и... Добре. Значи... Ядем се нещо сладко. Затова ще ям киви с ябълка. Червена ябълка. Сега тая ябълка е много хубава между другото. Ще изядам може би 2 кивита, 2 цели кивита, главно половин ябълка. Или една. Ще видя колко калории. После отиваме на фитнес. Днеска имаме гърди, трицепс и малко, смисъл, едно-две упражнения там за рамо. Сменил съм си програмата, не я помня, затова няма да я кажа. Ще я кажа, може би... Или просто ще направя отделно видео. Знаете какво? Ще направя отделно видео. По празниците аз бях един от хората, които, въпреки че тренира много, папка много. Не чарах кой знае колко много. Сега, вземаме тази ябълка. Изглежда яка. Пускаме си нещо да гледаме. Не Ninjago, обещавам. Някакво видео в YouTube. Така, между другото за Ninjago съм стигнал до 30 сезон. Първи и втори епизод. В смисъл първи и втори епизод те са в едно. Явно един епизод по 10 минути. Той сезон 10 между другото е много голям. Принцип първи до 9 сезон бяха по 10 епизода. Те явно са много повече. Много е интересно между другото. Дори влог или не знам кога всъщност. Даже ако не забравяш, ще да изпиша тук. Сайта, влезте, гледате много за риби и 8 часа да гледах Ninjago на ден. Продължение на 3 дена. И не съм го изгледал. Този път, без да се бавя повече, отивам да ям. Така, това имаме бяда. Тук имаме 100... колко бях? 145 грама киви и 95 грама епълка. Не нарязах цялата, нарязах само половина, тъй като мисля, че това ще ме насити, без това ще се прави чай мента. Последно време много почна да пия чай мента. Нали, така цяло аз много обичам чай мента, но не знаех, че изведнъж почна да го пия всеки. Както ето на чашата, слагам го в микроволновата там да се оправи, той си нещо ще прави. През това време си гледам какво ще гледам, дали ще нагласям какво ще гледам в YouTube. И трябва да уча по физика и там да съм ще някакви дори домашни, въпреки че днеска нямаме домашни, защото това е нали първи учебен ден. Да рабара работи, получа там по физика някакви работи. И отиваме към джима. Между другото мисля, че днес трябва да се платя карта, така че и това ще трябва да направим. Така че сега остана чая и се връщаме. Ядахме си, изпихме чая. Ще е 2:20. Отиваме да получим до към 3 часа по физика, 3:30 и отиваме на фитнес. Готови сме за фитнес, ще е 3:10. Днеска ще се пробваме да подобрим рекорда ми на лежанка, понеже нали имам гърди. Подобаващо ще се пробваме да подобрим рекорда ми на лежанка. Рекорда ми на лежанка е 50 кг за 2 или 3 повторения на 25 септември. Да, минали са почти 4 месеца, в които днеска ще видим дали сме си подобрили, дали сме заякнали
повече от когато сме дигнали тези 50 кг, или пък не сме. Или може и 50 да не дигнем. Слон ще загреем с 35-40 и замядаме към 50. Така, за да може да не хабим много сила, просто да видим. Кой знае, вече мога да правим 50 серии. Декември месец дадах малко повече почивка, което означава, че мускулите са починали също много добре. Така че, тяме. Я само трябва да видя на телефона колко градуса е, да знам с какво да ходя, нали, с кожен яки или с по-зимното яки, въпреки че ми се слага коженото, въпреки че както и да е. 9 градуса ще отида с... Сега всъщност ще видя дали има вятър, то няма вятър. Да, ще сложа фанелата отгоре и ще сложа коженото яки. Да, това е окей. Така, окей. Така че сега се обличаме и тръгваме. Страдка стои тук. Хубаво, че тази страдка стои тук, за да видя, защото сега трябваше да го затварям това. Че всъщност имам да си платя карта за фитнеса. Това трябва да го изпълним, това не е последната цел за днеска. Така че трябва да го направим. Надявам се да не съм спомнил никакви работи. Тук в тази страдка си пиша целите, парите, за да мога на края на годината да видя какви пари, за какви глупости съм похарчил. Моите. Една от целите 2024 да си купя компютър на черта PlayStation 5. Тъй като този лаптоп малко или много почна да остарява. Лаптопа скоро стана 10 години. Ама как си трябва на 10 години? Лаптопа нали, като вляга в биоса, първи път е стартиран 2014 година. Тоест 2014 година са взели нашето. И този лаптоп, през какви работи е минал? През какви поливане с вода и там какво ли не е поливан. След което ремонт на SSD hard disk, дисплеи, Windows и 20 000, нали, то очевидно, че Windows ще стича рано или късно. И преди 3-4 години някъде почна да си купувам по-така периферия, хубава клавиатура, хубава мишка. Взех си между другото by the way G102 Lightspeed. Много хубава мишка между другото. Много хубава, мисля, че взех за около 50 лева, намалена от 90. Logitech, топ, бомбон, някакво лъка. Лошо за нея, само че шантен съм се оправил и трябва да взема пари да си платя карта за фитнеса. Така че от тук, където пишем колко пари ни остават, махаме 45. Така че ще се видим, когато вече напълно сме готови. Предполагам, че идва към 20, сега са и 14, за 6 минути ще остава малко се зарежда и тръгваме. Така, вървим вече към фитнеса. Там сме. Имам един необработен влог от 2023 година, който сигурно ще кача. Отдолу в началото просто ще спиша 2023. Тъй като мисля, че стана хубав влог. Не помня между другото, честно казано, какво се прави там. И ако не просто нещо вау, ще го стига. И между другото ще има много видеа. Евентуално. Целта ми е да имам поне около 100-150 видеа тази година. 150 минимум. И около 500-1000 абоната. Тоест, трябва да направим минимум 500 абоната, така че се абонирай за канала с тази камбанка. Също така, още един по-така специален въпрос. Искате ли да снимам шортове тип банановото смути? Имам вид рецептички за смути, разхлаждаш смутите, примерно колщи, някакви закуски, нискокалорични ястия. Пишете просто да правят такива шортове или да продължавам с дългите видеа. Аз ще продължавам с дългите видеа за готвене, обаче да има и шортове. Също така, 250 последователи в Instagram не можахме да стигнем. По едно време бяхме на 248,9. За кратко мисля, че хитахме по едно време 250, обаче не е цел. Имаме в момента само 241 последователи. Качвам последователи в Instagram. Ако не си, общо взето, това е сега. Сме почти до фитнеса, между другото. Хора, общо взето не снимах абсолютно нищо от фитнеса, защото в цялата зала беше фул. Всеки беше скъчкан. На лежаните, между другото, подобрих рекорда, направих 50 кг за 6 повторения, а втората серия направих 5 и другата се направих с 46,5. Като си правим, нали, така силята. Така завърших лежанията, след което отидах на някакви кофички, на чест преса, на някакви упражнения, де не съм правил за гърди, защото буквално всичко беше изсоткано. Направих 40 минути кардио, след което отидох, си довърших трицепса, защото забравих, че имам трицепс. След което се пребрах, ядах, кой ядах, ростък не ядах и ми остават още около 600-700 калории, които едва ли ще ям. Може би ще изпия един чай мента и ще лягам. Това беше нещо видео. Не е кой знае колко голямо. Нещо просто като начало на тази година 2024. Минимум 150 видеа. Идем последвайте в Instagram.